Здравейте! Аз съм Боряна и съм сертифициран инструктор по фейс йога от основателката на фейс йога метода, японката Фумико Такацу. Днес ще ви покажа техника за устните, така че да може да ги направим естествено по-плътни и по-обемни. Основната ни цел е да отпуснем мускула, който е около устата и който, когато е напрегнат, събира устните навътре и ги прави по-тънки и свити. Така че искаме хубаво да го отпуснем и искаме да наситиме зоната с повече кръв. Хайде да започваме. Използваме пръстите като щипки, хващаме хубаво горна и долна устна и започваме да ги масажираме. Представете си, че като масажирате, разхождате възглавничките на пръстите си, първо в едната посока и после се връщате обратно в другата посока. Повторете тази разходка няколко пъти. Във втората техника ще масажираме, като много нежно ще обръщаме устните навън. Правете го нежно, не дърпайте прекалено устните. Целта ни тук е да раздвижим фасцията, да отпуснем мускула и да наситиме зоната с кръв. Повече кръв в устните е равно на по-обемни устни. Отделете общо около минута за двете устни. Ще завършим с много нежни пощипващи движения. Съвсем нежно и леко пощипваме устните. Целта отново е да подобрим кръвообращението, да наситим зоната с кръв, в този начин да направим устните естествено по-плътни и обемни. Отделете отново около минута за двете устни.